И здравейте, аз съм Forest King и днес, както виждате, играем Майнкрафт. И ще играем сами, без приятели. И ще играем Skywars, другия път ще играем Egg Wars с приятели. Но сега виждате така грозно екрана и лагващо мръсна, защото бандикама без да исках му пипнах настройките и сега не мога да го правя, но ще го правя, спокойно. Влизаме да играем Skywars. Малко лаги, вижте как е екрана и ме ядосва. И на Майнкрафта му пипнах също мръсни настройки. И много лагва и ме ядосва. Но защо лагва? Я да видим. Защо лагва? На колко е FPS? Мале, на 3 FPS, защото лагва. Бати лага, защото нещо. Бати, аз не мога да издържа така. Не мога. Но ай, ще го издържим. Ние сме мъжи. Аз ли така виждам или отдолу има червено? Под прозореца, ето тук. What the fuck? Остатъка е. Защо ми е такъв скина, бе? Защо съм такъв? Ко ми има на сърцата, бе? Мама ти стара. Това е тази ябълка, бе? Мале! Остатъка. Мале, аз не съм направил нищо, не съм бутал нищо. Твоето нещо, мама му деба. Деба, мама, деба. Дъма. Така. Това е много силен меч. 8 до меч. Не е силен. Така. Другите умират, пак аз тук си гледам нещата. После може да ви покажа хакерски номер, ама мързи. В другия епизод, когато играем. Тук трябва да внимавам доста. Заради този пидерас тук. И как? Лишет. Не, мамка ти мръсна. Живот. Извинявам се, че псувам, ама какво се прави? Тук е, то ска се върна. Ето, вижте хора. Мен ли ми се вижда или главата му е малко червена? Вижте. What the fuck? Остатъка, много лаги. Дано се оправи. Скоро. Я да видим скина. What the fuck? И аз малко май съм червен. Или откачам. Май съм ослепял. Ви кажете. Слепя ли сама ще вида на клипа? Иш мамуш. What the fuck, you bitch? Малко спря да лади, чакай. Така, хора, ще пусна да игра, вече се оправи. Добре. Така, ето ни в следващата игра. Обирам всичко, за да няма за другите. Много е странно направено. Вижте каква е ябълката безцветна. Ужас. Тъфу. Гледайте каква ми каската, лайняра. Лайнарска каска. Тук има ендерперли, слагам ги, така, водичка, лавичка. Сега ако някой... имам супер джамп. Ако някой отдолу чая да го запуша с... Холи шет, то си има лък. Трябва да внимавам много. Мале...